Мистер Шики е най-големия в града. Хич не го слуша неговата глава. Да разкажем ли за него? Да, почваме! Тази вечер се раздай. Хайде дай, утре сутрин си признай. Хайде дай, кой ще ви извинете? Утре ще ви кажа, сега се съвлечете. По-млади и по-стари, дошли са тука всички кисели газари. Нещата се въртят, кой ще си го вземе и на кой ще го даде? Сексът тази вечер дава се на килограм. Някой се урежда, някой прави си го сам. Гледайте мистер Шики как урежда се. Шики, не е честно, не. Масата щупия, как изгоря на горещите тела. Им дай вода и до вкъщи изпрати ги, могат да се просладят. Хайде, мацко, дай за мен тази нощ, зарадвай ме. Хайде, покажи им как земята се върти, наляво и надясно ти ме подлоти. Всички са царици, мамини душици, как обичат да ги търпиш до зори. Гледат в очите, после в колите, колко лесно само са запалили. Шики, той е най-добри и това му се признава. Шики, по-млади и по-стари, дошли са тука всички кисели газари. Нещата се въртят, кой ще си го вземе и на кой ще го даде? Сексът тази вечер дава се на килограм. Някой се урежда, някой прави си го сам. Гледайте мистер Шики как урежда се. Шики, не е често, не. Ръката,